някак си подобрява вкуса. Именно. Аз не се виждам. Сироп. Бивш година, Явно още не знае новините. което е странно, след като си е доста ясен намек. Айде, па. Срещал ли си правилният човек? Още не. Васе, Много търси. Васе, Васко, Заети сме. от какво си заета? Ми играем тук на Трябва ти някакви пълно неща. зърнести. Абе, Лело, Не е ма ти правилно. кажи, дай едно здрасти, бе. Ви дай едно здрасти, бе. Бях малко и лако Кое? детенце и Това много пиле ли е? обичам вафли. Като ядеш, после ще ядеш ли шоколад, като обядваш? Искаш ли шоколад? Кой иска шоколадче? Добре, да видим. Кой иска шоколадче? Да, те са здравословни. Дай ли вода, Ная? Съжалявам. Не знам. А къде я остави? И ще да ти покажа. Видиш котенцето? И ще Ние видиш водим котенцето, Ая. Искаш ли да видиш котенцето, Ая? ще Айде, видиш моите. айде. Да. Това ли е Аз ще трябвало? дойда.